Скъпо дете, ако държиш това писмо в ръцете си, значи северният вятър е прошепнал името ти там, където само избраните се чуват. Отдавна, много преди първия сняг да докосне земята, твоето старание и любопитство бяха забелязани. Някой е видял как думите оживяват пред теб, как смелостта ти расте, как се опитваш отново и отново. А Академия Северна звезда никога не пропуска знаците. Затова ти съобщаваме. Пътят към Академията се откри за теб. В Академията няма обикновени уроци. Има приключения, които се случват в думите. Има истории, които се събуждат, когато ги произнесеш. Има врати, които се отварят само, ако вярваш, че ги има. Следвай северната звезда. Пази това писмо. То е първият ключ. Академия Северна звезда.